screamers. Нова телевизия и влизането в новата къща на Ви Брадър на капливата журналистка Кристина Патрашкова. Дано престоя и в къщата да мине гладко. А, дано, ама надали. Още преди да е влязла си запъна. Ей, дали няма да е на куцус? Сега ще разберем, човек. Гледаме следващата Ви персона, Черната Златка. Черната Златка не се спъна, ама Батман за малко да полети. Е, това не е никакво летене. То това не е никакъв Батман, а някакъв гол прилеп. Прав си, дано Соня Контоклиева не е злорадствала на спъването на Патрашкова, защото... Заради това изпълнение, Батман и Патрашкова може само да и гледат номера на планелката. Памела може да е блондинка, но явно е гледала спъванията. Памела започва доста предпазливо своето участие във Ви Брадър. Ники обаче смело се хвърля, ще ги закачи. Ти, разбира се, не ме помниш. Запознахме се в един мой сън през 1992 година. А, не работи. Абе, тя нито те помни, нито те чува. А дали въобще те и вижда? Той е мрак. А, не работи. Не работи, но дано поне с багажа и всичко е наред. They lost my clothes at the airport, so дрехите ми на летището. Затова сега съм със същата дреха, с която напуснах Лос Анджелис. Памела пак без дрехи се оказа. Ники се зарадва така, че все едно е изобщо няма дрехи и иска всички да я видят хубавичко. Друг, абе, аз и в Бургас съм виждал подобни изпълнения, ама с маймуни или с мечки. Имам усещането, че нещо липсва обаче. А, там какво липсва? Гадулка! Айде! Я да я видим, готино. Заповядайте ми, която иди трябва. След като е завъртя като кукла на конци, какво ли ще поиска от нея Ники? Подготви се за голямото шоу в Америка, танцувално. Ще ни покажеш ли нещо? Дойдохме си на думата. Време е, Памела, малко да потанцува. I'm rehearsing right now. My legs are sore. В момента репетирам и всъщност краката ме болят от репетиции. Ей, този път Ники удари на камък. Памела не ще да удари един танц и това си. А както помним, Рачков, Ники е много пластичен. Толкова танци, чак тирантите му се откачиха. Не само тирантите, Зоек, ами и публиката откача от танците на Ники. Е, много е добър. Памела, затова се притеснява да танцува с него, разбрали? И ако няма танц, какво следва? И как какво? Почваме да събличаме дрехи. Ники даже и предлага сакото си. Той предлага, ама Памела нито иска да го облича, нито започва да се съблича. След като разбра, че не може да му покаже нищо, Ники започна с личните въпроси. Застраховани ли са гърдите ти? Are your breasts insured? Странен въпрос. Такива въпроси не се чуват дори във филмите за възрастни. Застраховани ли са гърдите ти? Are your breasts insured? Ти се засрани. Абе, дано поне по пътя за къщата не се спъне. Чакай, не бързай, защото виж който бърза. Е, тя пък, Зоек, да не види нещо от нашите звезди. Абе, може да е холивудска звезда, обаче нашите си се спъват по-хубаво.
Започваме с едно интервю по TV7. Журналистката Теодорка Костова се интересува защо аджеба спада раждаемостта в България. Когато вие имате трето дете, може да бъдете освободена от данък сгради, да речем. Или някакъв друг. Обърнете внимание на колоездача, който се задава отзад. Давно се ги измисли. Ами така е. На уличните платна има полегнали полицаи, а на велоалеите... Полегнала е Тодора, Тодора. Гледаме тегленето на числата от Тото 2 в играта 6 от 49. Ето и първото изтеглено число. 27. Рачков, няма ли да теглят още топчета? Абе, не знам, човек. Може да са променили играта 6 от 49 на 1 от 49. Не знам дали са променили играта, Рачков, но една минута по-късно второ изтеглено число няма. Две минути по-късно, разбираш ли? Продължаваме да слушаме само музичката на спортния тотализатор. Не е лошо. Абе да, танцувална е. Три минути по-късно все още нямаме второ изтеглено число, но за сметка на това имаме няколко върли тотеджи с инфаркт. Ало, ало! Абе, спрете ги, джуркате тия топчета, бе! Че ще им се изтрият цифричките! А, момент, момента, Рашков! Нещо се случва! А. Това не е ли отражение на човек? По-скоро е духът от сферата, Зоек, който се събужда от дълбок сън. Имаме технически проблем с машината. Ще изчакаме той да бъде отстранен. Абе, ако го отстранявате толкова бързо, колкото бързо теглите и топките, ще вземем да застъпим следващия тираж. Айде, отпуши се, отпуши се, Зоек! И добре, че се отпуши, иначе пак щеш да играе с опата, което не се случва много рядко в тотото. Да се чудиш, тото ли гледаш или билярд? Хале бе, няма значение. Важното е, че от тотализатора винаги ни изненадва. Така е. Било то с вълшебна пръчица, било то с дух в магическа сфера.